Добро утро! Добре дошли в пореден ден, влог, може би 3-4, не знам как ще ги обработя, но ви казвам добро утро. Часът е около 9 и малко. Днес отправяме за плаж, като вчера, когато минавахме през центъра, видяхме, че има място, където продават билети. Ние преди няколко дни го видяхме, но вчера се спряхме там, за да попитаме дамите, които работят там, как стоят нещата с закупуването на билети до различните плажове. Казаха, ние искахме да си купим за тази сутрин билет, но ни казаха, че само в деня се закупува, не може предварително. Автобус е в 10:30 и сме се насочили да отидем към Антони Куин Бей. Автобусът на отиване първия е в 10:30, по-ранен няма, затова и толкова се бавим. Последния за връщане е 5:45, но най-вероятно ще хванем този в 3:45, защото до вечера съм запазила да отидем в Ронда на вечеря. Резервацията ни е за 7:30, така че да имаме време да се оправим, да се разходим преди това и да отидем да вечеряме. Билета видях, че е 2,50 евро на човек в посока. Сега ще видим дали наистина е така. Почти съм готова, почти съм оправила чантата за плаж, остава да прибера още няколко нещица и потегляме, за да видим дали ще ни хареса този плаж. Между другото, днес и утре сме се спрели на такива по-малки плажчета, които да отидем с първия автобус и да се надяваме, че няма да бъде пренаселено още от сутринта с идеята да си намерим място. По-големите плажове сме ги оставили за уикенда, когато си има предвид, че ще има повече хора, така че да успеем да си намерим място. Ще видим дали тази тактика ще сработи, нямам идея, но предстои да разберем. Така че поправяме се и да тръгваме към Антони Куин Бей. Качихме се на автобуса номер 21, взехме си билетите от централната спирка, както ви казах. Билетите си 2,50 евро на човек в посока, като още от сега не можем да купим за навръщане, след това се купуват билетите от шофьора. Има автобус на обратно в 3,45 и в 5,45. Ние ще гледам да хванем този 3,45. Доста е трики, защото ако повечето хора са решили да се прибират по това време, автобусът ще бъде пълен и трябва да бъдем по-раничко на спирката. Около 30-35 минутки е сега от центъра на Родос до Антони Куин Бей. И после имаме 10-15 минути пеша. Надявам се да не е зверска жега, защото и без това чехлите са ми направили рани на единия крак, така че ще го избутаме. Надявам се да успеем да си открием места под чадър, защото има и чадъри, има и такива обаче, които са изцяло на открито и със сигурност няма да издържа толкова време на слънце, освен ако не излизам от водата. Тогава ще го понеса. Не сме закусвали, така че се надявам там да успеем нещо да хапнем. И така, сега ще ви взема по пътя с нас до Антони Куин Бей да видим защо е толкова известен, защо всички толкова го посещават и дали си заслужава наистина. Ще гледам да направя едно рилче и за Инстаграм, ще ви снимам и тук, така че хайде да прекараме деня си отново заедно. На Антони Куин Бей сме. Ето такива гривни ни дадоха. Не знам дали ме чувате, тук има супер силен вятър. Много е пълен плажа. Изключително пълен. Постоянно идват хора. Паркинга с коли е фул. Реално от другата страна на Антони Куин Бей е... Как се казваше другия плаж? Ладико. Или Ледико. Не, Ладико бич. Това реално е градчето. Пътувахме около 1 час с автобуса, ще кажа с самолета, с автобуса, защото този автобус спираше на всяка възможна спирка, буквално това е като градски транспорт. Спира, питате на гръцки или на английски за къде си, ако си в неговата посока, айде, камон, качвай се, let's go и общо взето, просто заради тези междинни спирки супер много се бави транспорта. Иначе наистина от спирката до плажа са не повече от 15 минути пеша, даже 15 минути са много, по-скоро 10. Но
За тук трябва да си с кола, защото първи автобус от Родос е в 10:30, съответно плажа вече е фул. Всички шезлонзи са заети с чадъри. Ние, когато дойдохме, имаше 2 шезлонга без чадър. Почнахме да обикаляме. Седнахме на един шезлонг. В момента, в който седнахме, какво? Изнервихме се. Да, изнервихме се. Аз много се изнервих. Трябваше целият плаж да разбере, че съм се изнервила. И в момента, в който тръгнахме да си оправим нещата на шезлонга, се освободиха тези двата, на които сме в момента, с чадър. Просто слънцето е изключително силно. Ако нямаш чадър, просто не трябва да излезеш от водата и трябва да си постоянно с главата вътре. Малко е плащето, скалисто е, има скала, от която скачат. Водата е пренаселена с хора, но пък е приятно, защото можеш до много надълбоко да плуваш. Ма какъв е този вятър, бе? Може да много така надълбоко да плуваш, нямаш дъно, но пък е много приятно и навътре има камъни, по които можеш да се качиш и да стоиш. Има много лодки, които са дошли да останат тук за малко горе, защото по самия плаж се слиза по стълбички надолу. Горе на върха има бич бар, който може да влезеш, да хапнеш, докато ядеш, да го правиш с гледка. Имаше едно магазинче, видях, че носят различни напитки, бири, коктейли, сандвичи, хот-дози, така че предполагам, че в ресторант, в малкото заведение се го правят това нещо, пък вече в главното си е по-скоро хапване с гледка. Тук ще поостанем до към 3:20, даже не до към 3:05, за да можем да сме по-раничко на автобусната спирка и да си хванем 3:45 автобуса на обратно. Ще сме 5 без 15 в Родос, докато се оправим и излезем. Ще е станало време да се разходим малко и да вечеряме в Ронда. 3 минути вече говоря. Айде, продължим да се наслаждаваме на плажа. Аз след малко отивам пак във водата. Много е приятно, между другото. Не е изобщо студена. Няма вълни. Изключително спокойна, защото предходните 2 дни на плажовете беше много неспокойна водата и страшно много вълни имаше и то доста големи. Тук е много приятно и става за почивка във водата общо взето. Върнахме се обратно от плаж. Успяхме да си хванем автобуса в 3:45. Идват си точно на време по разписание. На обратно си купихме билет от шофьора, като по принцип по навигация е 30 минутки пътя, но автобусът спира на всяка една спирка, така че отнема повече време. Мисля, че около 45-50 минути. На плажа 2 шезлонга и 1 чадър са общо 30 евро. Дори и да не взимате чадър, защото има и само шезлонзи без чадъри, отново е 30 евро, т.е. да кажем, че чадъра ви е безплатен. Има ресторант горе над плажа, за който обаче има waiting листа, т.е. вие трябва да се запишете и съответно да ви се обадят или да ви пишат, когато се освободи маса, защото просто плажа е супер пренаселен с хора. Има такива, които лежат отгоре по скалите, отстрани по камъните. Има наистина страшно много хора. На плажа обикаля момче, който продава купички с плодове и донати. Също има и още едно малко магазинче, от което ние си купихме 2 лимонади и 2 сандвича, като общо дадохме 20 евро. Навсякъде с такива цените по плажовете. Цените са колкото в София. Нито е по-евтино, нито е по-скъпо. Горе-долу е същото. Така, сега ще се оправяме за до вечера, защото имаме резервация в Ронда. Ще снимам даже и видео с аутфита, който съм си подготвила, така че е време да махнем солената вода и да се гримираме и да се подготвим за късна вечерна разходка и вечеря на много красиво място. Показвам ви и готовия аутфит. Ето това са обувките, чантата, роклята. И след това се отправихме ще бъда с тези очила. Косата ми е още мокра. Като тук ще ти дам Може би ще остана с тези обици от Олимон и бижуто също от Олимон. Пътуваме си правя сериозно проучване. Грима за вечерта не ми харесва много как се получи очната линия. На камера да се вижда, но поне една вечер сме на... така е, като бързаме. Имаме буквално 3-4 минутки и излизаме, но навън ще ви покажа и целият аутфит, защото много ми хареса как се получи. Това беше Ронда. След всичките видеа в TikTok и YouTube, които изгледах, реших все пак да направя резервация. Да, наистина атмосферата е страхотна. Има доста места. През деня е бич бар. Вечерта става много готино партия и след 10 часа. Но
самото обслужване просто е под всякаква критика. По-нататък ще ви разкажа повече, а сега се насладете и на останалите кадри от вечерта. Последната локация за вечерта, която посетихме, е именно тези Shellballs, които са супер популярни за Родос. Това са лодки, на които се продават мидички, всякакви сувенири, морски, гривнички, магнити и каквото още се сетите, така че е готино да го посетите и да си направите някои снимки, стига да не е препълно, защото докато ние бяхме там имаше 100 човека сигурно. Честно казано, там ми се сториха доста високи цените на сувенирите и на продуктите, които продават, но нормално, все пак това е магазин в открито море, както се казва. На път за хотела минахме да хапнем и по един сладолед, защото този ден бяхме пропуснали, а този ни се превърна в един от любимите. Тая си взех шамфастък и бисков. Включвам се, за да ви разкажа за Ронда. Честно да ви кажа, не останахме изобщо впечатлени. Да, цените са доста високи, но това по статистика се води най-доброто им заведение тук на острова. Както ви казах и по-рано в предните кадри, видео по-скоро или видеа, винаги когато пътуваме запазвам по едно такова заведение, което да отидем едната вечер и наистина да се изкефим на атмосфера и обстановка и храна. Атмосферата наистина беше феноменална, беше много красиво. Обаче, моята салата беше много вкусна. Гръцката салата беше най-вкусната от всичките, които съм яла до момента на острова. Ние сме вече 4-ти ден тук. Основното аз си поръчах октопод, като... тук става много населено вече. Също се края на седмицата. Като по средата беше окей, много вкусен. В края беше супер препечен. Беше супер препечено пипалото му, а в началото беше мега жилов и беше сервиран с някакъв боб. И тук цяло се загуби цялата готина идея да ядеш октопод. Ники си поръча спагети и паста с кари. Те бяха вкусни, на мен ми харесаха, но неговата салата беше ужасна. В смисъл, не беше хубава, трябваше да има ананас, нямаше никакъв ананас вътре в тая салата. Чакайте, сега пресичам и се връщам след малко. Аз си поръчах аперол, като само аперол беше 15 евро. Ако искаш аперол, който да си го направя така, както да си го пиеш с газирана вода и просеко, 18 евро. За цялата сметка, т.е. 2 салати, 2 основни, един аперол и един швепс и една голяма вода, платихме 170 евро. Не сме поръчвали десерт. Отказахме се от десерта. Обикновено винаги си взимаме поне един. Но тук в случая изобщо не ни хареса храната. Обслужването също беше кофти. Помолихме момчето сервитьор, един от сервитьорите да ни донесе салфетка. И гьози. Имахме и гьози. Така че за цяло това нещо платихме 170 евро. Помолихме го да ни донесе салфетки, защото на масата нямаше никакви салфетки. Съответно той донесе една, попи 2 пъти маста и си тръгна. Като цяло според мен заведението е по-скоро за партита, за вечер, за коктейли, отколкото за ресторант за вечеря. Ако сте на острова и се чуете дали да посетите Ронда, съвсем спокойно можете да го Дига ми се роклята. Съвсем спокойно можете да го пропуснете. Няма нищо да изгубите, ще спестите пари. Има доста по-вкусни заведения. Така че единствено атмосферата е готина и според мен след като започне да пуска диджея, защото докато ние бяхме там, той се подготвяше. Резервацията ни беше за 7:30. Имаме 2 часа, в които да стоим, т.е. до 9:30. В имейла ми бяха пратили, че ми препоръчват да си поръчаме по едно основно, по един стартер, по една салата, една напитка, един десерт и така от всичко по едно. Нали, защо ли? Ние не го направихме съответно, но със сигурност преспокойно може да скипнете ресторанта. Пак казвам, има доста по-хубави тук на острова. Разходихме се малко по централната част и в Стария град. Хапнахме сладолед, много вкусен сладолед, точно срещу гарата, която продават билети за всички градчета и плажове.
Джелато Пунто се казва. Мега вкусен сладолед. Аз си взех шамфастък. Взех си шамфастък. Това е най-вкусният шамфастък, който някога съм яла. Така че, ако сте тук на острова, препоръчвам задължително да си вземете. Взех си и бисков крем. За втори път си взимам бисков. Уникално вкусен. Всички, които сме пробвали до момента, са супер вкусни. Така че, ето едно нещо хубаво от Родос. Сега се прибираме и се оправяме, защото утре ще ставаме раничко. Но по-нататък ще разберете къде отиваме. Лека нощ! Добро утро! Не знам доколко ме чувате, но ние се оправихме току-що и тръгваме към автобусната спирка, за да си хванем автобуса до Линдус и до плажа там. Така че да прекараме си деня там и да видим дали наистина си заслужава мястото, така че всички да го препоръчват. Хайде да ходим! Казвам ви здравейте от Линдус. Хванахме си автобус от централната спирка. Билетите бяха 5,50 евро на човек в посока. Пътувахме час и половина. И сега имаме 15 минутки пеша до Сейнт Полс Бей, където ще прекараме деня си днес. Тук продават плочета. Ще прекараме деня си днес там. Даже сме си взели дрехи, така че да можем да се пооправим и вечерта да се разходим тук из градчето. Изключително красиво, къщичките са бели, а вечер видяхме табела, че свети. Много красиво, точно както го правят и Велико Търново. Така че сега вървим надолу, отиваме на плаж и да видим какво ни е подготвил деня. Голям, само отгоре така изглежда, но локацията със сигурност не е за изпускане. Добре дошли на плажа. Цената за 2 шезлонга и един чадър е 60 евро. Долу има и легла, които са по 110 евро. Малък е плажа, просто е на няколко реда, но пък е пясък. Това е първият плаж с пясък, на който идваме. Има листа с меню, където може да се поръчате. Малко надолу има и заведение, където може да отидете директно там да хапнете на обяд. Има хора, но не мога да кажа, че е пълно. Може би предвид цените, да ви кажа, не знам, но водата изглежда много чиста. Гледката пред нас е много красива. Така че днес ще си прекараме деня тук и след това след обяд отиваме да разглеждаме и самия град. Сега ще покажа малко повече от плажа. Тръгваме си от плажа, вече е 5 и малко. Елате сега да ви покажа какво имаме тук цял ден на плажа. Гледайте. Ама то дали ще се види? Да, вижда се, ето е овцата. Отдолу има бебе овца ли това? Бебе овца имаш тук и една коза някъде. Ама къде е? Няма я. За последен път тази гледчица. Иначе е изключително красиво. Водата е доста чиста, но вчерашната беше по-чиста. Сега да си продължа. Цял ден бяхме на плажа. 5 и малко е вече и си тръгваме. Отиваме към центъра, за да се поразходим. Имаше душове и съблекалня, така че успяхме да се изкъпем, да се оправим. Нося си гримове, но май няма да си правя грим. Май малко не ми се занимава. Така че сега отиваме да хапнем, да разгледаме, да купим някой подарък, сувенир, нещо за близки приятели. И най-вероятно ще си хванем автобуса към Родос към 8:45, защото пътя ни до там е... Колко беше да идваме? Час и половина? Час 30-40 минутки.
за да можем да се приберем и утре отново да станем по-раничко и да хванем следващия автобус за следващия плаж. Хайде да разгледаме заедно Линдос, бялото градче. Много е красиво. Време е да направим един късен обяд и ранна вечеря. Заведението се казва Еналио. С доста висока оценка е в Google, малко То не е далечно, е извън центърчето с магазинчетата и уличките. За момента няма никой, единствените сме, но нормално, нито е обяд, нито е вечеря. Но решихме да го направим така, за да можем след това да се разходим спокойно и евентуално да хапнем някакъв сладолед, палачинка или нещо, каквото ни се яде. Цените тук са доста прилични. Взехме си една гръцка салата, някакъв местен такъв, то не е специалитет. Да, с техни разядки и няколко вида хляб. Сега ще видим какво ще ни донесат. 2 смутита. От няколко дни ми се пие смути. Реших, че сега е момент. Аз по принцип не съм фен на смутитата, но когато бяхме в Египет, пробвах с манго ли беше там или с ананас? С манго и супер много ми хареса. Сега видях, че има с passion fruit, манго и ананас, мисля, че беше, така че би трябвало да ми хареса. Много са приятни уличките, минахме отново през тях. Ще се направя 3681 снимки. Но сега ще хапваме, защото вече сме много гладни, но ще ви обърна да ви покажа с каква гледка ще хапваме. Леле, колко съм червена. Готови ли сте за гледката? Как се казва, за takeaway. Вечерята няма какво да коментираме. Там всъщност беше и най-дългото ми естествено положително ревю, което съм оставила. Нямаше което да искаш и теб да те покажа. Пастата беше феноменална. Ето това е моята гледка. Това беше една от най-добрите в Гърция. Смутитата просто И така, уникална. сега ще хапваме и ще ви покажа, когато дойде храната. Ви препоръчваме със сигурност локацията. След това се отправихме по малките бели и тесни улички, така че да се насладим на атмосферата, да си направим една дълга и приятна разходка по залез слънце и да купим подаръци за близките. Имаше доста туристи по уличките, натъкнахме се и на една много красива гръцка бяла сватба отгоре от скалите, така че ако сте в Родос, задължително ви препоръчвам да посетите Линдос и както казах по-рано във видеото, според мен си заслужават поне 1-2 нощувки да останете там. Основната забележителност на острова е Акропола Линдос, за който обаче на нас не ни остана време. Той се извисява точно над града на скала. Там се намира и храмът на богинята Атина. Мястото е наричано още Белият град на Родос. Линдос не предлага отделни забележителности, а наистина едно цялостно преживяване. Вече сме обратно в хотела. Часът е около 10:30. Пътувахме наобратно отново час и половина. Автобусът дойде по-раничко, така че ви съветвам, ако се придвижвате с автобуси тук, да сте винаги по-рано на спирката. Успяхме да си вземем билети. Център за продажба на билети работеше, иначе в друг случай можете и от шофьора да си вземете. И в обратна посока беше 5,50 евро на човек. Пътувахме супер, даже мисля, че сега не спираше на всички спирки, защото като бяхме в Алираки, директно каза, че следващата спирка е Линдос, Линдос пък аз Родос, няма да спира на други спирки, така че това е предимството на вечерните автобуси, доста бързо се придвижвахме, нямаше движение. Линдос много ни хареса, плажа също беше супер, беше много приятно. Между другото, днес е деня, в който хванах най-много тен. Не знам как се случва това, обаче това е. Иначе всичките малки кокетни улички с бели поддържани къщички са много красиви, много са приятни за разходка. От всякъде се откриват панорамни гледки, така че ако имате възможност, посетете го. Няма да
няма да сгрешите. Има доста места за хапване. Ще ви изпиша името на ресторанта, в който ние обядо-вечеряхме с гледка. Беше изключително приятно. Нямаше хора по това време. След нас започна да се пълни. Има и други ресторанти с гледка. Навсякъде продават, между другото, в Линдос ми направи впечатление, че в доста магазини продават фрешове, бъбълти, скрежини, всякакви такива охлаждащи напитки, както и гофрети, палачинки, сладолет имаше на доста места. Оттам купихме и подаръци за близки и приятели, много готини, много се изкефих. Така с някакъв спомен от тук. Няма да ви ги показвам обаче, защото са си подаръци за тях и те ще си ги получат и ще си ги разгледат. Така че сега е време да се оправяме и да подготвим раницата за утре, защото отново ще станем по-раничко и първо тръгваме към Калитея Спрингс, а след това ще ходим и до Фалираки на плаж. Вечерта най-вероятно ще се разходим отново някъде и с Родос. Набелязали сме си едни много яки гироси, които се надявам утре да пробваме. Не знам дали влога ще приключи до тук, дали Калитея Спринг ще бъде включено в този влог или в следващия, но когато и да е, благодаря ви, че гледахте всички видеа и кадри до тук. Предстоят още от различни пътувания и приключения, така че сега ви казвам лека нощ и до нови срещи!